Здравей, Мира! Днеска се проведе последната Джуниор купа за сезона в Алания, Турция. Тя за тебе беше и последната Джуниор купа въобще. От следващата година ще се състезаваш при жени U23 и в жени елит. Поздравление за последното състезание. Имам няколко въпроса за тебе. Кое е най-успешното ти състезание през сезона и с какво ще го запомниш? Най-успешно от вътрешния календар е олимпийската дистанция в Пловдив, където за първи път се пуснах на такава дълга дистанция при жените и съответно завоювах първо място и поставих нов рекорд на трасето. На следващия ден в отборната щафета също успяхме да покажем отборен дух, сплотеност и всеки преодоля себе си. Постигнахме също първо място. Иначе от международния календар за най-успешно считам участието си на регионалната купа в Изворани, Румъния, където въпреки тежките условия, 12,9 градуса температура на водата, мокър асфалт на колоезденето, замръзнали крайници на бягането, мисля, че успях да преодолея себе си и да направя добро класиране, което ми завоюва 171 място в континенталната ранглиста. Добре, а на кое състезание тази година си каза по-добре да не бях стартирала? Такива състезания до момента нямам и често казано се надявам никога да не си го кажа това, защото считам, че всяко състезание е урок и се опитвам винаги да извлека най-ценното, да погледна от хубавата страна на нещата и да се уча. А какъв ти беше най-важният и голям урок през сезона? Дали спортен, дали житейски? Някакъв много фундаментален урок нямам, не съм открила нещо такова, но всеки ден ме зарежда с много позитивизъм от моите близки хора, приятели, запознанства. Ако можеш да върнеш времето назад, какво би променила през сезона? Сезона считам за много успешен, затова не мисля, че бих променила нещо конкретно, по-скоро бих го върнала назад, за да преживея всичко отново. Така, и какво би пожелала на всички момичета, които искат да занимават по-сериозно с триатлон? Нашия спорт е много красив, но също така и много труден, защото се състои от 3 отделни дисциплини, което означава, че човек трябва да бъде много постоянен, да влага много труд, да бъде отговорен и разбира се, след всяко състезание да може да извлече винаги най-полезното и позитивното. Благодаря ти и пожелавам ти успешен нов сезон. Здравей, Мира! Днеска се проведе последната Джуниор купа за сезона в Алания, Турция. Тя за тебе беше и последната Джуниор купа въобще. От следващата година ще се състезаваш при жени U23 и в жени елит. Поздравление за последното състезание. Имам няколко въпроса